10 деца от единственото в България спортно-социално училище Реал Мадрид заминават в петък за участие със смесен отбор в турнира Копа Алма в Испания, който събира деца от цял свят. Целта на този проект е по-скоро социалната интеграция на децата в неравностойно положение и да могат да се интегрират в обществото. Фондация Реал Мадрид и самият отбор Реал Мадрид възпитава ценности. Това е тяхната програма, която е свързана с ценности в демократичното общество. Децата да бъдат толерантни, да уважават своите треньори, да работят в екип и не на последно място, разбира се, да бъдат партньори с всички свои връзници. Благодарим на Фондация Реал Мадрид за възможността децата да участват в международните турнири Копа Алма. Благодарим за всичко това, което фондацията прави за нашите деца в неравностойно положение. И нека всички да бъдем толерантни, отговорни и да възпитаваме демократичните ценности на нашите деца. Училището на Фондация Реал Мадрид е част от голямото семейство на социалните училища, създадени от фондацията в целия свят. Днес във Видин тренират над 60 деца в неравностойно положение от 8 до 16 години. От 2015 с малки прекъсвания до момента през социални училища Реал Мадрид са минали над 600 деца в неравностойно положение. Единственото училище ли в България? Да, единственото училище. Като имаме предложение да се разрастват и да стават повече училищата в България, като до момента имаме 3 предложения да открием още нови училища. За децата и за нас е празник, защото по време на нашата визита на Сантьяго Бернабело поканихме посланника на Испания в България да присъства на една от нашите тренировки и да се запознае с децата. Така че днес посланника ни е на гости. Най-важното е да бъдете, да се наслаждавате на този спорт и това съответно и да ви подпомогне във вашето развитие. Искам да благодаря най-много на децата, които са участници в този проект. Вие сте най-важните тук. По време на срещата ни на стадиона Естадо Бернабел, там всъщност ние разговаряхме за вас с много големи представители на Реал Мадрид. И всъщност ние казахме колко сте добри вие. И всъщност, че има много голям потенциал в развитието. Всички деца, които днес присъстват и не само при нас, във всички клубове мечтаят за големия футбол, да посетят Реал Мадрид и за щастие училище Реал Мадрид сбъдва мечтите на много видински деца, като до момента около 40 видински деца са посетили Унгария, 2 пъти Испания, сега заминаваме 3-ти път за Испания, така че социално училище Реал Мадрид сбъдва детски мечти. Браво, момчета! Браво!